Добър ден! Искам да ви приветствам в поредицата от общообразователни видеа, в които ще ви запозная с редица брандове, с които ние партнираме и хората, които стоят зад Kin4U. Казвам се Тихомир Здравков и се занимавам с кинезитерапия, рехабилитация и вече в времето развихме широк асортимент от различни типове услуги, от естетичния сектор до рехабилитацията и спортното възстановяване. Целта на тези видеа е да даде поглед на обществото към актуални теми, свързани с здраве и превенция, защото аз смятам, че доброто здраве не се крие в това да лекуваме проблеми, а да правим така, че да не стигаме до тях. Тук при мен е един човек, който се е посветил на това да помага на хората бекстейдж, а именно Анелия, която е представител на Chair Pro. Това са ергономични и не само ергономични столове, оборудване за офиси и за мен е чест да ви я представя. Здравей, Анелия, как си? Може ли да се представиш? Здравей, Тихо! Приятно ми е. Казвам се Анелия Гълбова, менеджер ключови клиенти и бизнес развитие за компанията Chair Pro Европа. От 4 години съм в състава на тази компания и съм много щастлива, че мога да помагам на хората да работят по-комфортно и по-здравословно на своето работно място. Страхотно. Как реши да се занимаваш с това нещо? Кое те спечели в компанията и какво е движещото за теб звено, когато си на работното си място и когато консултираш хора? Защото консултацията ти е много важна. Така е. Преди 4 години ме поканиха и фактически станах част от екипа, като минах през различни позиции и съм обслужвала всички типове клиенти, от ритейл до ключови, бизнес, корпоративни клиенти от всякакъв ранг. И за мен най-важно е клиента да бъде винаги консултиран спрямо него самия и да остане доволен. За нас не е ключово да направим продажба, за нас ключово е клиента да остане доволен и това е движило компанията през годините и тя се е развила. И мога да кажа, че се съгласих много бързо да стана част от тази компания, защото ако погледнете в Google, това е компанията с най-много положителни отзиви, независими, неплатени, които няма как съответно да менажираме по някакъв начин. И бях приятно изненадан, че толкова много хора са доволни и препоръчват компанията. Отделно в моята дейност съм прослушвала стари клиенти и онова, което чувам от тях е точно това. Те са много доволни и с положителен привкус от допира си с Chair Pro. Страхотно. Ние говорихме с тебе, че и двата ни бранша и бизнесите, които така сме насочили усилията, са положителният герой. Защото аз смятам, че когато човек е добър в това, което прави и при вас, и при нас, си положителният герой, защото помагаш. Ти каза относно отзивите ви, къде могат да ви намерят хората? Къде се намира вашият офис? Шоурума на Chair Pro се намира на булевард Цариградско шосе 149. В момента имаме само една локация за България, но може да бъде поръчан асортимента ни и извън границите на България. Доставяме в Гърция, Румъния, Малта, Македония, Сърбия, всички съседни държави, Кипър. Имаме клиенти от не само от България, но и от други държави. Правим не само офиси, правим всякакъв асортимент за работния ден в бизнесите, медицински центрове, производствени цехове, лаборатории, дентални кабинети, учебни центрове. Голям спектър. Супер, богат асортимент. Да. Тук искам да направя едно вмятане към хората, които ни гледат. Каква е целта на нашето партньорство? Така, ние сме насочени в една част от ежедневието, която е свързана с ежедневната рутина, упражненията, масажите, превантивните процедури,
Но партньорството ни тук е насочено в частта от ежедневието, в която вие сте на работното си място и прекарвате един много голям период от време седейки пред компютъра. И тук към Анелия ще продължим така темата на разговор, а именно какво мислиш за това човек да има удобен стол, но пък бюрото му да не е окей. Защото това се равнява, аз така пример мога да дам, да имаш страхотна кола и да я караш по джанти, защото нали, може да ти е много ергономичен стола, но смея да твърдя в момента, че основно хората, които идват при нас, идват от това, че работят в къщи, буквално така на холната маса. И дори да им е много удобен стола, се получава така, че ергономията е нарушена, позицията е нарушена и първите оплаквания идват при оплаквания в врата и в кръста. Какво мислиш за това? Какво общо има стола и бюрото? Ти си много прав, че хората прекарват 1/3 от своя ден на работа и по стечение на обстоятелствата хората седят на различни места, по различен начин и много рядко както трябва. Когато вече получат някакъв проблем, било то болки в кръста, болки във врата, схващане, дископатия, сколиоза, кифоза и всякакви други заболявания, изкривявания, те тогава разбират, че е много важно да стоят правилно на работното си място, независимо дали седят 2 часа, 5 часа, 8, 10 часа, понякога и повече. Стола е главният фокус в работния ден, защото ние през по-голяма част седим за дейностите, които го изискват. Има и други професии, които не изискват толкова дълго седене, но стола не е достатъчен. Ти си абсолютно прав, че стола не е достатъчен, защото вие да си вземете и най-скъпия стол, най-ергономичния, да си го настроите както трябва и да седнете на кухненската маса, се обезмисля използването на вашия стол, защото когато вие седите, трябва да си направите цялата среда ергономична. Вчера при нас дойдоха едни дами и те казаха точно това. Всичките сме схванати, всичко ни боли, рамена, врат, гръб, каквото се сетите. И аз ги попитах колко има високо бюрото и те казаха 78 см. А дамите бяха с различна височина. Да кажем, 78 см е много високо бюро за средно висок човек от 1,60 до 1,70 см. За да направите вашето място удобно, комфортно и да не си вредите докато работите, вие освен ергономичен стол или правилния стол за вас, вие трябва да имате и подходящата височина на плота, на който работите. Но само височината също не е достатъчна, както ти много добре знаеш, защото някои хора са си купили ергономично бюро и са го настроили на правилната височина, но са си купили твърде голям и дълбок плот и монитора им е или много нависоко, или много назад и те пак правят несвойствени движения с врата. Примерно, ако плота има много дълбок, те се протягат напред като жираф, от което получават болки и изкривявания на врата. Имали сме много хора, които са идвали при нас с проблеми в шините прешлени, именно от това, че плота има много дълбок и не знаят как правилно да си позиционират монитора. Много правилно. Аз във времето много задълбочено работя с седящи хора, основно хората, с които работя са седящи. И така много се радвам, че по стечение на обстоятелствата се срещнахме, защото преди всичко аз искам да давам качество на хората, с които работя. И така партньорството ни много добре може да повлияе проблеми, от които страда масата. Защото когато идват хора при мен с определени проблеми, вариантите са два. Или ще се приспособиш към проблемната среда, или ще смениш средата. Което означава обаче, че трябва да кажем на хората: спрете да работите това, което работите, сменяйте го, за да си предотвратите проблемите. По-лесното, което
можем да направим е максимално да приспособим човека към работната му дейност. Стол, бюро, легло, упражнения, рехабилитации, дневен режим. Така че момента го използвам да се обърна към вас с промокод KINFORYOU. Може да закупите всякакъв тип асортименти от Chair Pro. Ще получите символична отстъпка. Просто целта тук е да ви насоча към хора, които наистина предоставят качество. Аз съм използвал столовете на Chair Pro. Мога да кажа, че са много така удобни, много добре за стойката, за гръбначния стълб. И така като заключение искам да ти задам въпроса защо и как се случи така. Защо избра да работиш с нас? Нали, кое така те запали да работим заедно? Защото бизнеса е нещо, което не можеш да го правиш соло. Трябва винаги да си с хора. Така е. Екипа винаги е от значение и ние като лидери в ергономията и дизайна искаме да работим с най-добрите продукти и с най-добрите партньори. Съответно, случайността, честно казано, ме запозна с теб. Една дама, която познаваме, тя е инженер по трудова медицина, ми препоръча кинезитерапевт, защото изподелих, че много често при нас идват хора с проблеми и ние искаме да сме максимално експертни, когато ги съветваме в техния избор. За нас целта е, както казах, клиента да остане в дългосрочен план доволен, не просто да направим една покупка, да направи човека инвестиция в своя по-добър работен ден. И на нас ни трябваше партньорство с кинезитерапевт, който наистина да помага на тези хора, защото при нас много често идват хора с проблеми, понякога идват хора и със своите кинезитерапевти, но нямаме близък, познат кинезитерапевт, който съответно да можем да насочваме нашите клиенти, когато споделят, че имат проблем. И съответно, когато Влади ми препоръча да се запозная с теб, аз проверих какво правиш, проверих отзивите за твоята компания и за вашата дейност и бях също така много приятно изненадана от свършената от вас работа и казах, че нас ни трябва точно такъв партньор. Съответно, нали, моя екип и главният ни изпълнителен директор одобри това сътрудничество и така то стана факт. Много се радвам. Това, което ние правим и в годините сме правили и това, че си видяла какви дейности в годините сме правили много неща. Кампании за прегледи, организиране на спортни събития, ние сме на множество локации и всичките тези неща, целта на тези маркетингови инструменти, като видеа, реклами, снимки, дори това, което правим в момента е именно да покажем, че в България стават хубави неща, не се тиражира само и единствено пошлото и просташкото и съм много радостен, че така се срещнахме и имаме възможността да говорим за нещо толкова важно и значимо, защото в момента дисковите херни, гръбначните изкривявания са сериозен бич. Така че много ти благодаря за хубавите думи и като за финал какво обращение би направила? Така, искам от тебе някакво обращение да направиш към хората. Мога да кажа много неща на хората, но ще започна с това, че много често идват хора и казват: кой ви е най-хубавия, най-скъпия стол, най-скъпото бюро? Не. Най-скъпото не е най-хубавото. Когато правите вашия избор, той трябва да е съобразен спрямо вас. Стола трябва да е с нужната дълбочина, нужната височина на амортисьора, нужните за вашият специално гръбнак извивки на ломбалната зона, на облегалката, дали ползвате опора за глава, колко дълго продължава вашия работен ден. Когато съобразявате една покупка, не трябва да сте импулсивни, не трябва да гледате дали е най-скъпото, дали е популярното. Трябва
наистина да се консултирате с или с кинезитерапевт, или с нашия екип, за да можем да ви дадем най-доброто предложение за вас. Отделно, както казах, само стола не е достатъчен, трябва да си нагодите и останалата част от работната зона, бюрото, дълбочината на бюрото, височината на бюрото, съответно да имате и достатъчно пространство за движение. И онова, което наистина искам да посъветвам всички е, когато си купите стол, не стойте само на стола. От време на време трябва да си отключвате облегалката, да се облегнете назад, да раздвижите кръста, ти ще потвърдиш, Точно че е така, да. добре за лимфата и изобщо за раздвижването на прешлените. Другото нещо, ставайте от време на време, затова са ергономичните бюра, за да смените позицията, да се раздвижи отново лимфата на краката, кръвопотока, да снабдите цялото тяло с кислород и с кръв и в общи линии да се посъбудите малко. Вие ако седите в една поза непрекъснато, вие неминуемо ви спада и тонуса за работа и желанието за работа. И допълвам и си правете упражненията. Защото това е нещо, което посрещам и изпращам винаги хората. Правиш си упражненията. Важно е. Анелия, много ти благодаря за професионалния поглед и експертното мнение. Мисля, че ще бъде много полезно това нещо. Не се говори за тези неща, но ето, че ние го правим и ще се радвам във времето да реализираме така добавена стойност на хората и благодаря от сърце. Ако не сте последвали социалните ни мрежи, Kim4U, вашите социални мрежи, ChairPro. ChairPro. .bg, мисля, че беше, да. .bg. Следете ни, информацията е стойностна, качествена, така че при въпроси свързвайте се с нас, свързвайте се с ChairPro относно... И с нашия екип. С вашия екип относно запитвания за оборудвания на офиси, всичко реално погледнато и до нови срещи. Учебни центрове и всичко останало, да. Благодаря.